Представи се и кажи какво преживя в Мениджър за един ден. Здравейте, казвам се Тоника Методиева и съм ученичка в 12-ти клас в професионална техническа гимназия Никола Вапцаров, град Самоков, специалност икономика и мениджмънт. За втора поредна година аз се включвам в инициативата на Junior Achievement, а именно Мениджър за един ден, благодарение на моят класен ръководител госпожа Биляна Стамова. Тази година аз кандидатствах и бях одобрена за позиция директор маркетинг и продажби, за която бях толкова развълнувана, в хотел Интерконтинентал. И представете си, още със своето пристигане аз бях топло посрещната с бисквитки, напитки и всякакви такива неща, които създадоха много ведра атмосфера. А веднага след това се запознахме с хотела, самата верига като цяло и тяхната история. Запознанството с моят ментор даде старт на основната част на моя ден, в който аз имах възможността да разбера как всъщност преминава един ден в съответната позиция и да усетя неговите предизвикателства в реална работна среда. През този ден аз видях как се планира, как се комуникира с екипа, как се таргетират и обслужват ключови клиенти, как се изграждат връзки с лоялни клиенти и всъщност осъзнах, че тази позиция изисква доста изграждане на контакти и връзки. Един от акцентите на моя ден беше обядът с две изключителни дами, които бяха редакторки на списание Ева, след което се запознах с самата госпожа Даниела Стоева, която е всъщност бивш заместник министър на туризма, както и госпожа Нели Хаджийска, която е водеща в ток-шоуто по BTV "Търси се". Този ден надмина всички мои очаквания, донесе ми много положителни емоции и смятам, че тази инициатива е подходяща за абсолютно всички ученици и студенти, които искат да се ориентират кариерно и да натрупат практически знания и също да изпитат самата динамика на професионалната среда.